Мама, какво е това на главата ти, мамо? И какво биш това на главата ти? Какъв е този обръч там? На красива ли се правиш? А. Мама, какво ми говориш ти? Коремчето ли се показваш? Ти не така, мамо. Ма ти си много красива така с този обръч на главата. Оле, майко. Готина си, мама, да?